Аз наистина веднъж Ви предупредих, че усещането за чиста съвест е признак на ранна склероза, но не сте запомнили това мое предупреждение, защото не виждам основания да се държите като случайни минувачи на автопроизшествие. Защото ако гледаме статистиката за последните 23-24 години, най-дълго в управлението на държавата е било ДПС под една или друга форма. Затова, когато говорим за реформа и когато имаме отговорности към нея, тази отговорност трябва да е споделена. За съжаление, в разглеждания параграф, ако се върнем към темата, няма никаква реформа. Има изкуствено задържане на едни пари, за да се види как ще тръгнат разплащанията и невъзможност те да се управляват както трябва и ефективно, защото сегашното управляващо мнозинство не предлага никакви ефективни решения. Повярвайте ми, като човек, идващ от системата и който е с намерение да се върне в нея, аз наистина ще подкрепя всяко рационално и разумно решение, което ще подобри системата на здравеопазване. Няма такова на този етап. За голямо съжаление го казвам.